управлението си реформаторския блок. Той ги дължи на избирателите си. Господин Местан, вие, по мой спомен, не сте между тях. Второ, говорите за евроатлантизъм и за това, че подкрепата за това управление не е евроатлантическа. Това го казвате, вероятно с ясния спомен, че в предишния парламент вие управлявахте с златния пръст на може би най-разгулната от гледна точка на невъзможност да бъде част от какъвто и да било цивилизационен избор партия Атака, която освен, че антиевроатлантическа, беше и най-проевразийската на котова храна в руското посолство. И вие твърдите, че новото мнозинство може да бъде обвинено в липса на евроатлантизъм на базата на това, извинете, но не го разбирам. Трето, разбирам, че от всичко, което казвате, че проблема не е, че мнозинството е такова, такова и такова, проблема е, че някакси вие не сте нито формална, нито възможна теоретична част от това мнозинство. Нека да обясня. Смисъла да има ясно мнозинство, обединено около ясна програма, секунда, госпожо председател, обединено около ясна програма е да насочи прожекторите върху прозрачността на начина на взимане на решения. Защото плаващите мнозинства всъщност са мнозинства на сенките. А сенките раждат чудовища, нали, господин Пеевски? Предпоследно, ако трябва да бъдем част от високия наратив, господин Дол е от Елзас, той е французин, името му се произнася Жозеф и другото би било нарушение на човешките права на французите. И да, ДПС е проклятието на България не защото обединява някакъв етнос, а защото държи един етнос в буквално феодални условия, за да може върхушката му да управлява.